Казвам здравей отново на моите слушатели и на всички абонати на моя канал Прозони Инфо. Верни на себе си, отново сме в Таврия. Много ми е трудно да оставя тази тема, защото тези българи там са на сърцето ми, не за нещо друго, а за това, че просто произхождат от там, откъдето и аз съм роден. Днес темата, която ще бъде беседата и записа, който ще правим днес, е българското образование в Таврия. То е минало през своите перипетии, минало е през своята голгота. И ще ви представя днес човек, който е бил командирован от Министерството образование на България и е бил преподавател по български език в Украинско-българския лицей в Приморск и Държавния университет в Бердянск. Казвам добър ден на госпожа Донка Николова. Добър ден! Благодаря за вниманието и за желанието ви да запознаете българските слушатели, слушателите на вашия канал с проблемите и развитието на българската общност в Таврия. Аз съм била в Таврия, командирована като преподавател по български език и литература в периода от 2000-та година до 2004-та и след това от 2008-та до 2012-та година. Така че Таврия за мен е, да кажа, едно скъпо място, което винаги ще наричам и свое. Така се отнасят към него и моите деца. В Таврия оставихме част от най-близките си хора, и българи, и украинци, и руснаци. Таврия е едно свидно за нас място, защото получихме много любов и, надявам се, дадохме много любов, с която ще ни запомнят. Да кажа няколко думи за образованието в Таврия. За мен е чест и голямо предизвикателство, защото отговорите и разказа за българското образование и за българите в Таврия никога не може да бъде еднозначен. Ще започна с едно изречение, което вероятно не е мое, но го приемам като максима, след като съм била командирована и в българската общност в Западните покрайнини, а днес работя сред българите в Молдова. Не е лесно да си малцинство. Никога не е било лесно да си малцинство. И това е големият урок, който остава за мен и който бих искала да споделя с вашите слушатели, защото имаме всички шансове да бъдем малцинство, където и да се намираме, заради проблемите, заради особеностите, проблемите на нашето време, особеностите на българския характер. И така, как попадат българите в Таврия? Те са част от една голяма група, която населява Бесарабия, една голяма територия в някогашната Руска империя, и те са колонизатори, поканени с редица други балкански народи да заемат териториите на юг, да бъдат опора на Руската империя срещу нашествието на Турция, срещу нашествието на мюсюлманските народи. И така, главните преселения стават по време на руско-турската война на генерал Дибичзад Балкански, воден от генерал Дибичзад Балкански, когато отчаяни от пренебрежението, с което Руската империя се отнася към България, една голяма част от българите поемат към Бесарабия. И второто голямо преселение е след 1856 година. Това е края на руско-турската Кримската война, така наречената Кримска война. Разбира се, преселение по-рано и по-късно е имало. Но как българите се оказват чак в Таврия? Това е на брега на Азовско море. През 1861 година една част от българските села попадат под молдовска зависимост. И тогава започват репресии, които най-будните, най-свободолюбивите не могат да приемат.
особено трудно приемат налагането и на молдовски език, който по своята същност е румънски език. И тогава, пак ще кажа, будни, смели, свободолюбиви, една част от тях решават да търсят нови земи и преминават тайно с подкуп. Тогава граничната зона по-лесно се преминава, защото има граничари, и заемат днешните територии около Приморск, Бердянск, създават своята общност. Животът, разбира се, е труден. Според сведенията на големият поет, големият писател от Лозоватка, Мишо Хаджийски, българите в Буджака по това време са преди всичко бежанци от Ямболско, Сливенско, Одринско. Разбира се, има и от други територии. Първите училища, първите български училища, ще кажем, датират от 1875 година, пак ако използваме написаното от Мишо Хаджийски, знаменитият Преславски техникум или Преславската семинария е създадена точно по това време. Започва създаването на български учители в тази семинария, преподават преди всичко български свещеници. Жаждата за знание и връщането на българският книжовен език сред тази общност е, така да кажем, много ревностна. В същото време във всички села има училища, където се преподава на руски език. Преславският техникум или Преславската педагогическа семинария не просъществува особено дълго. Тя е закрита. 1936 година, нека да не греша. Но ще кажа, че идването на съветската власт отново дава права на българите. Както казваха местните хора, с които аз разговарях, права, които да изявят най-ревностните патриоти, които да отявят, да изтъкнат най-талантливите сред тях, след което започва отново терор, закриване на българските училища, русификация. Промените след 90-те години на миналия век, на 20-ти век, довежда до това, че отново се възражда българското образование в Таврия. Създава се украинско-български лицей, в който имах честта да работя. Ще кажа, че този лицей е скъпа жертва, на скъпа рожба на всички в Таврия. В него се отнасяха и с любов, и с голямо внимание. И в същото време никога не е било лесно да се работи и да съществува този лицей. Най-възрастните българи се страхуваха от това лицея да се разрасне и от това българчетата, най-изявените българчета, да изявяват себе си като патриоти на своя език и на своята култура. Защото знаеха съдбата на поколения българи, които са минали през българските училища. Царски, съветски. И без да коментирам днешните събития, ще кажа, че техните страхове не са неоснователни. Моята работа в украинско-българския лицей беше щастлива среща с ученолюбиви, открити и жадни за знания деца. Срещата ми с възрастните беше още по-вълнуваща, защото те чакаха и обичаха всеки български преподавател. Аз не съм работила там сама, нито съм първият преподавател в украинско-българския лицей. С мене бяха семейство хореографи. В Бердянски имаше и музиканти, семейство Димитрови. Хореографите Мариан и Елеонора.
Така че ние развивахме една, да кажа, богата дейност, която връщаше традициите, обичаите. Разбира се, особено внимание отделяхме на българският език. Към лице в последствие беше открито и неделно училище, което се разрасна с времето. Български училища, неделни училища се откриха и в Бердянски, в Преслав, и в Мариновка, в Дюновка, разбира се. И всички те бяха под егидата на българските дружества. Българските културни дружества в Запорожска област изиграха огромна роля за създаването на такава мрежа от училища. Ще кажа, че отношението към българските училища, неделни училища, от една страна беше отношение на любов, на внимание, на радост, на ентусиазъм, а от друга страна на тях гледаха като на някаква провокация към украинската държава. Никога не е било еднозначно. Ако трябва да бъда най-искрена, ще кажа, че повече любов за това, че съм българка, за това, че съм български учител, никога не съм получавала. А в България никога. И мисля, никой български учител не получава това, което командированите преподаватели в Таврия са имали. В Таврия остават за мен, пак ще кажа, приятели, които аз считам за свои роднини, с които съм свързана кръвно и които в най-трудни моменти не са били до мен. А моментите не бяха малко, когато се отнасяше до нашето устройство в украинската държава. Украинско-българският лицей беше средище на българското знание, на българска олимпиада, регионална, която не можа да стане официална, но все едно имахме подкрепата на местните власти за фестивали, за състезания, за вечери. Лицея беше едно прекрасно място и за мен е болезнено да говоря за него в минало време. Там остават и работят предани на своята любов към българските си корени и към украинската държава много българи. Достойни хора, невероятни специалисти, професионалисти на своето дело. И аз вярвам, че ще бъдем здрави, живи всички ние и ще се поздравим с възраждането на украинско-българския лицей. И надявам се едно по-демократично и по-уравновесено отношение към българската общност в Украина. Госпожо Николова, като слушах разказа ви, аз и от контакти с българите там, разбрах, че Таврия е котел от националности. Така като сте работили там, къде виждате разлика между украинци, българи и руснаци? Говорим като народи. Не искам никакви политически намеци момента не правя. Говорим като народи, защото с тази госпожа от село Ботево, тя изрази мнение, че българите са били движещата сила в Таврия. Значи те са били най-предприемчиви, най-упорити във всичко. Къде виждате разлика като етноси между трите народа? Украинци, българи и руснаци? За мен е трудно да обобщавам, след като познавам толкова много хора лично там, но ще кажа, че българин в Таврия означава добър стопанин. Българка в Таврия означава трудолюбива, много трудолюбива жена. Така че в това отношение българските села винаги са били най-богатите, най-добре уредените, с висока производителност селскостопански райони.
Така че те имат уважението на местните. За да разберете колко е тънка границата между българите и украинците точно в Таврия, ще кажа, че украинското население в Таврия е също колонизаторско население. Ако и, докато бях там, те ги считаха за автентичното население на тези земи. В Таврия те са също колонизатори. Но в съседното на Приморск, едно от съседните на Приморск села, мисля, че партизани се казваше, една от най-широко разпространените фамилии, украински фамилии е Шишман. Да. Така че, как да ви кажа, моето отношение към украинците и към българите по отношение на историческата истина е едно и също. Ние сме жертва на една, да кажем, премълчавана история, на една заличавана история. Украинците, такива каквито ги помня от селата им, ще кажа, че са също един много, много трудолюбив народ, които полагаха усилия в трудните времена, в които аз бях сред тях, да живеят достойно. Разбира се, че една голяма част от тях имаха самочувствието, че са носители на държавният език, че са под закрилата на своята държава, а българите тук са малцинство. Никога в Таврия, докато аз бях, не е имало противоречия между тези три основни народа, макар че там живеят и гърци малко, живеят и албанци, и всичките в украинско-българския лице изучаваха български. Никой от тях не се е отказвал от часовете по български език. Тоест отношението към българите, уважението към българите на едно неизказано, неофициално ниво беше много високо. Ще кажа, че има известна доза пренебрежение към руснаците като цяло, не към конкретни личности, защото конкретни личности в Таврия имат заслуги към българското руснаци, точно толкова, колкото и най-добрите българи. Говорим като цяло, по-негативно отношение имало, защо? Защото Руската империя още преселва от Сибир малоимотни и не особено почтени семейства, които, така да кажем, разредят българската кръв. Съветската власт пък заселва една голяма част от каторжници и затворници отново на тази територия по свои си причини, също имперски. Така че ето такива са сложни отношенията. Но когато говорим за конкретни личности, ще кажа, че и сред българите, и сред украинците, и сред руснаците имаше достатъчно зрели личности, които разбираха съдбата на българите в Таврия, тяхното значение за устройването на тази територия като цивилизовано място и се отнасяха с уважение и респект към тях, като думата респект употребявам в случая като преклонение, отдаване на заслуженото за това, което те са направили, тази целина да се превърне в райска градина. Не е еднозначно. Таврия наистина кипи от народности, от история неразказана, скрита, премълчана, но Таврия е място, любимо, желано място на всички българи, които са израснали там последните десетилетия, така да кажа. Таврия е загубено място за България, защото българската държава твърде късно проявява интерес към тези българи. Това е, което мога да кажа аз. Другото, което бих ми попитал, когато
Когато пристигнахте в Таврия, как ви посрещнаха местните българи? Вие споменахте възрастните са ви посрещнали с радост, а когато първите деца дойдоха при вас и влязоха в клас и вие, нали, като преподавател сте влели в клас, разпитваха ли ви прекалено много за България? Интересуваха ли се за нас? Просто какви пак ще кажа, да. С любов ме посрещнаха в Таврия. С любов. Ако трябва да кажа, за първите си срещи. Иначе пристигането в Таврия беше повече от драматично. Автобуса ни остави не на спирката. Бях с дъщеря си. Няма да разкажа за всички преживявания, които имахме преди това, но когато стигнахме в Таврия, автобуса просто, той пътуваше за Русия. Автобуса ни остави извън автогарата, защото не я видя в тъмното през нощта, с всичкия багаж. Хората, които ни видяха на пътя, се страхуваха от нас. Рано сутринта първите хора, които тръгнаха. Така че, да речем по един драматичен начин, стигнахме до Приморск, но когато вече ни видяха, когато ни посрещнаха, това беше радост, която се помня за цял живот. Това беше любов, желание да се докоснат до нас, да ни бъдат полезни, да поговорят с нас на български. Аз пак ще кажа, не съм първият учител в украинско-българския лицей. Децата преди мен са имали учителка, преди това учител, за всички тя говореха с любов. И мен не посрещнаха също с такава любов, с широко отворени очи. И ще кажа, че най-вълнуващите неща, които съм чувала от тези деца, са разказите за първите им посещения в България. Всички те, без изключение, твърдяха, че щом са стъпили на българска земя, са започнали да дишат по друг начин и са се усетили на своето място. Това може да звучи неестествено, пресилено за всички, които не познават носталгията. Но децата бяха искрени, независимо едно от друго разказваха по този начин за България. Ще кажа, че част от моите ученици живеят в България, устройват се, други я напуснаха. Така че, какво да кажа? Любов, любознателност, купнеж, страх. Това са чувствата, които изпитват българите и българчетата от Таврия и от всички по-далечни краища, когато идват в България. Но за тях тя се остава родина, прародина, за някой прародина на техните деди, а за други единствено пространство. За всеки е различно. Единствено пространство, което ще наричат родно. И знаете ли, искам се да завърша с следното. Значи от тук продължение на 2 месеца, откакто започнах това нещо, тези аудиоразговори с наши сънародници, на наши сънародници, във всички се промъква една мисъл, че държавата просто е абдикирала от своите задължения спрямо нашите сънародници навън. Всички мислим, че липсва националната доктрина, за която да определи отношението на държавата към нашите сънародници навън, независимо кой е управлява, нали, политически кой е на власт, държавата просто да се следва тази доктрина и нашите сънародници навън най-после да почувстват, че тази родина не е мащиха за тях. Защото така като слушам и вас и други, които съм слушал, имам чувството, че България наистина е мащиха за нашите сънародници навън. Ами, сега няма да се съглася до край с вас. Ще кажа, че България полага огромни усилия за обучението на български език, обучението по история и култура на българския народ в чужбина. Свидетел съм и от първо лице ще кажа, че все по-големи и все по-мащабни са грижите на България в това отношение.
преди много години, когато тези общности са имали нужда от подкрепа, когато са имали нужда от държава, която да застане за тях като закрилник, те не са я получили. Ще цитирам думите на един стар гайдар, който посрещна нашия колега Димитър Димитров от Добрич тогава, с думите: късно идваш, трябваше да дойдеш преди 20-30 години. Да, вероятно ще се съглася в тази част, че България няма доктрина, която да обединява тези общности и да ги превързва към, да ги превръща в опора на българската държава. Но България има много програми, проекти, които дават възможност, които дават възможност да се изучава български език, да се изучава култура и традиции на българския народ. Други въпроса, доколко това се осъществява в пълна степен. Човешкият фактор, когато се реализират проекти, винаги има значение. Винаги има значение. Аз като учител ще кажа, че няма българска общност, която да е поискала от Министерство на образованието преподаватели по български език и те да не са били командировани. Но и пребиваването в тези общности също носи своите нюанси, открива проблеми, които вероятно българската държава би разбрала по-добре, ако проявяваше повече интереси към преподавателите, които са командировани. Това най-общо мога да кажа. Нека да не заемаме позицията на чуждите учебници, които се превеждат за българчетата. Там България е представена като една малка, бедна, селскостопанска преди всичко държава. България е голяма държава на картата на Европа. България не е бедна държава в сравнение с много от тези държави. България няма единна национална политика, според мен, но има много силна културна политика към българските общности. Тези, които я употребяват, нека да отговарят със съвестта си, доколко тя реализира напълно. И за всяко друго дело си мисля, българите трябва да започнат да отговарят в първо лице. Аз какъв съм? Аз какво съм направил? Защото мисля, има голяма криза в българския характер. Извинявам се, ако съм твърде различна като позиция, но така мисля еднозначно. Не, вижте, госпожо Николова, канала има толерантност към различни мнения, защото все пак целта е да се чуят различни гледни точки. Вие не може да мислите примерно като мен, бихте се съгласили с това, не може да мислите като мен. Да. И вие имате преки наблюдения, така че вашето мнение е по-миродавно от моето. Някакси такова впечатление се създава, защото аз не случайно преди разговора ви пуснах там за тези румънски учители и за румънската политика, например, в Молдова. И някак си това, което прави България навън, няма никакъв отзвук. Някак си споменават българите навън само по избори, споменават се като някакви избиратели, които набират гласове за тези или за онези. И това, което вие казвате, е нещо ново за мен. Признавам си, нещо ново за мен и ви благодаря за това, че съгласихте да говорите. Няма го този отзвук. Не се казва България какво прави въобще навън. Изкарва се, както виждате, само негативите, а положителното никой не разказва. И още веднъж ще ви кажа благодаря, че се съгласихте да го кажете, защото тези, които ще го чуят, се надявам да се промени и тяхното мнение спрямо българската политика навън. И се надявам, дай Боже, да дойдат политици и обществото да озрее най-после за това. Всички балкански държави имат такава доктрина. Най-после и България да озреем
за единна национална политика спрямо нашите българи навън. Ами да, и нека всеки българин от първо лице да отговаря за отношението си към своята държава, към своите сънародници и към тези, които са в чужбина. Включително. Аз така бих завършила. Благодаря ви много за вниманието. Пожелавам на всички ваши слушатели и на тези особено, които са в Украйна, мирно небе, да сме здрави и нека Бог да ги закриля. Аз също се надявам. Нека българското да не умира. В душите, в сърцата и в техния живот. Аз също се надявам на това, което казахте. Ще се присъединя към вашите пожелания и на всички свои събеседници, които са извън България. Се надявам някой ден действително да се видим наживо и да поговорим още за българите навън. Благодаря ви. Много ви благодаря. Успех на всички и на вашето предаване. И аз също ви благодаря и приятен ден. Приятен ден.